Сега продължаваме с състоянието, което много хора определят като пътят между чувството, че ще загубиш съзнание и това, че умираш. Увеличават се случаите на хора, които преживяват паникатаки. Мой гост е клиничният психолог Виолета Алсамара. Добър ден! Добър ден, здравейте! Какво е паникатака? Питам с ясното съзнание, че може би всеки я преживява по различен начин. Знам, че се бърка и с много различни диагнози и други състояния, но все пак има ли нещо, което я откроява и характеризира? Паникатаката е всъщност един симптом, един момент на силна тревожност, свързана с емоцията страх. Тоест в този момент ние изпитваме страх, силен страх от това, че ще умрем, от това, че ще припаднем, от усещането за загуба на контрол, от физическите симптоми, т.е. страха с физическите му симптоми, с сърцебиенето, с чувството на задух, изтръпване на крайници и всичките такива, които могат да бъдат вече разширени според човек и неговото усещане за себе си и за тялото. Колко дълго продължава? Може да варира, но да кажем, че пика на една паникатака около 1 минута, но може да остане и 30 минути. Честно казано и в практиката си, и това, което други колеги споделят, че може да продължи и до 2 часа дори. Но приключването на пика на силните усещания физически, след това има едно усещане за дълго изтощение, емоционално и физическо, и е усещането като сякаш продължава още, А колко често се случват? При всеки е много различно, но тук е хубаво да разграничим, че да ти се случи паникатака един път месечно, т.е. то може да се случи и след това да изчезне, но когато вече говорим за да се случват често, защото има при хора, които може да е 2, 3, 5 пъти на ден, може да е 2, 3 пъти в седмичната, тогава говорим за паническо разстройство, т.е. може да бъде поставена тази диагноза паническо разстройство. Работите ли с хора, които страдат от тази диагноза? Да, много. Много често се случва в кабинета ми да идват хора с такава симптоматика и вече може да им се постави и диагноза паническо разстройство. Какво разказвате? Има ли нещо общо между техните истории за начина, по който е започнало, как са отключени тези моменти в живота им и какво ги е провокирало? Да, има едно нещо общо, което аз съм си извадила и това е и това, което те споделят, разбира се, и това е загуба. Много често има загуба. Дали ще бъде или някаква такава голяма житейска криза, може и всъщност, дори може да не е толкова голяма, но е загуба. Дали ще бъде смяна на жилище, смяна на работа, то пак е вид загуба. Дали ще бъде загуба на близък вече, дали ще бъде заболяване, но е някаква загуба. Чувството на загуба. Почти винаги мога да кажа, че седи зад паникатаките. Има ли хора предразположени към това да развият такова разстройство, т.е. рискова група? Да, да кажем, че последните изследвания, които излезнаха, че жените са по-предразположени към паникатаки. Паникатаките по-често се срещат в така късното юношество, т.е. може би около преди 30-та година. Разбира се, има изключения, но това е така. Другото, което е тази наследственост, но то по-скоро не генетичната обремененост, а това да гледаш, че някой има. Т.е. ако някой от семейството е страдал от паникатаки или паническо разстройство, може би това е основното. Другото, разбира се, стрес и, както казах, травматични събития в живота. Да. До 30 години казвате, че преобладава възрастта на вашите пациенти или тогава започва Не преобладава. Тоест, преди 30 години може да излизат сякаш тези симптоми доста по-често. След 30 години пак може да се получат паникатаки, но паническото разстройство е в късното юношество. Винаги ли е било така или това наистина е една модерна болест в момента? Можем да кажем, че е модерна болест. Ако трябва да бъдем честни, може би последните изследвания сега, все пак да не конкретизирам, но това, което съм виждала, 90-те години е било депресията. Сега са повече тревожностите и паникатаките. Разбира се, начинът на живот, това постоянно да се състезаваме, с новостите, да се актуализираме. И да се адаптираме. И да се адаптираме, си оказва влияние. Лекува ли се? Лекува се. Да кажем, че ако не, поне може да се намалят. Може би няма да изчезнат напълно, може би и все пак тревожността в нормалните граници, т.е. да се тревожиме преди предаване, да се тревожиме, когато закупуваме ново жилище, да се тревожим за децата си е нещо нормално. Тя излиза извън граници, когато тогава тялото ни реагира по този начин и вече усещаме тези симптоми, за които си говорим. Така че може да се лекува, да. И част от лечението е всъщност, когато вече не се справяме сами, да потърсим специалист. Да започнем от това, възможно ли изобщо да се справяме сами? Да.
Има все пак някои техники, които помагат да овладяваме симптомите. Например, първата техника, която се сещаме, с тези едни стрес топчета, които бяха много актуални преди години, надявам се и сега. Първото нещо, което се получи силен пръстъп, е да започнем да стискаме това стрес топче. Това успокоява нашата симпатикова нервна система, когато съкращаваме мускулите. Коремното дишане, така, което си говорим, нашето естествено дишане, нали? Когато не сме по стрес, това е нашето дишане, също помага много за него. Другото, което е да кажем, че когато сме в силна паника, т.е. в силното усещане на паникатаките и сърцебиенето, например, паникатаките има нужда от движение, т.е. да станем и да се движим. Може дори да подскачаме, за да изравним усещането за сърцебиенето. Т.е. когато скачаме, вече няма да го усещаме като нещо ненормално. Нали, това е също един добър метод. Този метод, който е да пипнеш 3 неща, да погледнеш 3 неща, да чуеш 3 неща, също е доста добър. Тоест идеята е да се отделиш, да се средоточиш в нещо друго от физическо си сетивата си да точно пренасочиш. Аз съм чувала, също, че нещо, което докосваш, нещо, което помирисваш. Да. Имаш ли обаче силата в момент на паникатака да се сетиш за тези неща и да успееш да ги осъществиш? Честно казано, хората така функционираме, че когато го чуеме, дали ще бъде по този начин, дали ще отидем при терапевт и той в началото, нали, ще ни заучи, сега ще изисква време. Може би не всеки път ще се получава. И това не значи да правим всичките неща наведнъж. Нали? Ако преди ще работи с топчето, ще правим само топчето. Но може, да. Може би не всеки път. И това не бива да се определя, т.е. иска постоянство. Ако искаме да се успокоим, да се оттървем от тях. Ако не предприемем мерки, не вземем мерки на време, това паническо разстройство, как се развива? Може да се стигне и до, да кажем, други по-тежки, по-сериозни психиатрични заболявания. Има тази възможност, защото тази тревожност е някъде, нали? Може да се стигне и до заболявания. Много е важно тук, като казах заболяване, да се отбележи, че преди всъщност да се диагностицираме, че просто имаме паникатака или паническо разстройство особено, да преминем през медицинските изследвания, защото много често те са съпроводени с проблеми с щитовидната жлеза, нали, да се премине през кардиолог, все пак да се види, че там също всичко е наред. Че физически сме здрави. Установяваме, че не можем да се справим сами. Започваме психотерапия. Има ли лимит на сесиите? Колко време продължава лечението, ако можем така да го наречем? Много е трудно да се каже, защото е много индивидуално. Целта на психотерапията в повечето пъти е да разбере корена на проблема. Тоест, откъде и защо, кога се появи тези паникатаки, да ги осъзнаем, да разберем какво се случва с тялото ни в този момент, да научим техники, там също с терапевта, подкрепени, нали, от него, да ги овладяваме и лека по лека да започнат те всъщност да изчезват и най-вече корена. Сега има школи, нали, психотерапевтични, които доста по-бързо могат да се справят, като когнитивно-поведенческата, хипнотерапията, която също доста добре работи в такива ситуации. Въпрос на избор, въпрос на индивидуалност. Точно така. Съвет към нашите зрители за финал? Обръщате внимание на психичното си здраве, защото то е толкова важно, колкото и физическото. Върват ръка за ръка и няма как да ги разделиме. Много благодаря за гостуването. Ще се видим отново утре, уважаеми зрители, когато ще говорим за работещите бедни у нас и причините, поради които толкова много хора се оказват в неизгодната позиция да работят за доходи, с които не могат да покрият базовите си нужди. Ще ви разкажем и една вдъхновяваща история. Тази на 19-годишния български продуцент, спечелил 5 награди в Кан. Бъдете с нас след новините в 15. Приятен ден!